Да. Добър ден. Добър ден. Вие сте предполагам учителят по цигун. Да. Дошъл съм да разбера малко повече за това, което всъщност правите и да ми обясните какво точно представлява. Как е по-правилно да се каже, цигун или чигун? Ами двата начина са правилни, зависи в коя част на Китай се намери. На север го наричат цигун, на юг чигун. Ци е енергията си, жизнената енергия, която е в човешкото тяло, и гун означава работа. Жизнената енергия и ци енергията е едно и също. В принцип в тялото на човека има особена енергия, която се нарича жизнена енергия. Ние наричаме просто жизнена енергия, но в Китай наричат ци. Всеки човек си има ци, всяко дърво, камък, растение, всички имат своите ци. Нашите ци са част от космическата ци, която е обща ци на цялата Вселена, и хората, които ние са част от Вселената, трябва да направят така, че тяхната енергия ци да бъде в хармония с Вселенската ци. Ако човек направи така, че влезе в хармония с Вселената, той ще бъде здрав. Ако има някакви проблеми, значи някъде има запушени места и той не е добър проводник в неговото тяло. Тя се движи по определени меридиани и канали в нашето тяло. И тези канали, ако са запушени, човек има здравословен проблем. Какво прави човек, за да запуши тези канали, енергийни канали в тялото си? Ами по принцип природата е създала човек с отпушени канали, но почти на 100% от съвременните хора са им запушени каналите. И това е поради неправилен начин на живот. Едем лоша храна, пием лоша вода, дишаме отровен въздух и много други неща, които оказват влияние, и тези меридиани така постепенно се запушват. Но едно от основните неща е неправилното дишане. Природата го научила да диша правилно, той диша коремно. Когато се роди човек, диша коремно. Бебето още като се зароди, че диша коремно. Ако дишаме коремно, захранваме този най-големи резервуар на енергията ци в долната част на корема. Между 3-та и 7-та година на живота на човека дишането става гръдно, качва се горе. И тогава тази част меридиани вече не ги използваме редовно и те почват да се запушват постепенно. За да дойде човек при вас и да се опита да опознае енергията си и енергията в пространството като цяло, трябва ли да има някакъв проблем или може да дойде и да го практикува цигун и без да има проблеми? Заниманията с цигун имат освен лечебен ефект, имат и профилактичен ефект. Дори човек да няма никакви проблеми, ако той идва да играе цигун, научи упражненията и си ги практикува допълнително вкъщи, той няма да допусне да бъде болен. Чувал съм, че в бойните изкуства повечето дори идват от енергийното ниво, не толкова от физическата сила. По този център, тук е резервуара на енергията ци, се вдига мислено и изпращам през ръката си навън. И там се получава удар, без да има някакъв замах и сила. Сега ще го започна, ще го направя по-лекичко, постепенно ще усилвам, да може да видите ефекта. Този начин. Това е лекичко. Да. Дали ми показва някакво упражнение за баланс или нещо, което един човек може да започне, който започва обучението си по цигун? Едно упражнение, което е много масово в Китай, повечето хора го знаят и си го практикуват така. Значи става въпрос пак за този същия енергиен резервуар, който се намира под пъпа, който е най-главният за човешкото тяло. И упражнението е следното. Оттам вдишваме и мислено с ръцете си повдигаме ци нагоре към върха на главата. И вдишваме през това време. Като стигнем догоре, тук има другия голям резервуар, обръщаме дланите, почваме да издишваме и мислено връщаме обратно ци в резервуара. А това подходящо ли е за хората, които са малко по-изнервени или натоварени да разпускат? Значи така с няколко пъти може да свалим нивото на кръвното налягане. Ако умеем да работим да регулираме своята ци, тогава може да го направим за кръвно налягане, за кръвна захар, за всякакви неща. И китайците много често, като имат някакъв проблем, сяда някъде и си го прави това нещо. Седнал. Може седнал да се направи, може прав и си прави няколко такива движения и си регулира ци в тялото и става и се заминава. Е много практикувано упражнение, много лесно за изпълнение и в същото време много ефектно. И трябва нагоре да вдишваме и ми следно си представим следно, че нещо материално го повдигаме нагоре и като обърнем дланите надолу, мислено си представим как се засегна като на бутало, като дига нагоре и избутва. И това е много лесно и просто упражнение. Аз вече усещам, че ефект. В ежедневието всеки един от нас губи много енергия.
цигуна е един добър вариант да се заредим и да овладеем. Завършваме. Приберем си.